Top, B! Du Mäuse! B Top! Bravo! B Mitte! Sami, komm, komm, Sami! Vadi, zlez na oči nazad! Vadi, napredaj ti v desno! Vadi, napredaj ti v desno, vidi! Широко отваряш лове! Отваряш голяма дупката! Вече ти излизай! Любо дясно, любо дясно! Ай! Би там си застял! Води ви човек в центъра! Пак ти гай, Филипо, отступай! Вече ти отступай! Вече! Не се виж, сада лове! Дай! Отивай на дясно, Пече! Назад имаш, Пече! Не излезе, Вики! Дай, Вади! Дай, Вади! Застане на слънце, ако искаш така. Се топли. Значи тук е някаква шарена сянка. Thank you.
Ефекти да има, ако няма коментари, поне ефекти. Така, така. 7-0, не? Не знам. Те е втори гол втората част. Първата завърши 5-0. Той вратарите ще настинат. Нашите. Добре, че се дигна температурата. Когато стоя включи, остани на неговото място. Дедей да се включваш и ти. Остава дупката. Другия път как се прави ефект. А не да замръзва камерата и да няма никакви емоции. Ще разпоиш платките. Да няма никакви емоции след гола. Точно. Сега ще излезе. Може,
Не студиемо вече. Мана, средата играеш опорен. Манолка, десен защитник. Как видишь, косы? Горе надолу, не настрани. Счупишь платката. С тебя страниш ты. Уверен. Do.
искам да я свалиш. Ники, остах пас, Ники. Даваш шанс на защита на противника да стигне. Toto box do Maloka. Колко точно? 10 на 1. Двамача. А ти играч утре. Двамача. Добро утре, мама.
Сега да станем отзад. Искам да се огледаш. Знаеш къде има човек Манолов? Не, не, Алекс, не го отстъпвай. Не, не, не сам. Стояне, стояне, стояне. Две минуты, какая? Минута. Крайна матч. 13 мисля. 13. Те свърши.